Европа сутрин продължава с една тема много важна за софиянци. Общинските съветници от ВМРО поискаха връщане на платените зони в София, тъй като имало сигнали за много злоупотреби. Знаете, че след началото на извънредното положение синята и зелената зона в София са безплатни. До кога? Ще чуем от общинския съветник Карлос Контрера. Добро утро! Добро утро! Кажете ни какви са причините за това да искате отмяна на безплатното паркиране, господин Контрера? На първо място знаете, че това е със срок до 13 април. Така е. Такава е заповедта на общинския щаб. Мярката влезе в сила, ако не ме лъжа паметта, на 17 март, т.е. 4 дни след обявяване на извънредното положение от Народното събрание. През месец март аргументите на щаба бяха, че това ще спомогне на работещите и ще разтоварим пътникопоток от градския транспорт. Подобна мярка се прилага в редица европейски градове. Въпреки това, ние виждаме от кадрите, че там при тях реално трафик няма. При нас се получи някак точно обратно. Особено в топлото време, ние привлякахме огромен трафик от автомобили и една част от тях нямат нищо общо с полагането на трудова дейност. Да не говорим, че първите дни тази мярка беше използвана, за да се спира и да се обикаля по парковете. Една тема, която широко се е коментира, но всъщност проблема е, че в момента в центъра на столицата много трудно може да ти намерите място въобще къде да спрете, не дори да паркирате. Което води до ситуации, в които се паркира по кръстовища, паркира се по пешеходни пътеки, по тротуари, задръстват се малки улици, стават абсолютно непроходими и разбира се имаме огромен брой жалби от живущи, които реално не могат да си стигнат до домовете. Това обаче ще бъде удар и върху тях, защото не мислите ли, че ще има силен обществен отпор? Как ще паркират живущите? Как ще паркират хората, които живеят, пък нямат талон или прекарват голяма част от времето си в центъра? Хората, които си прекарват времето в къщи и са home office, например, тъй като всички призоваваме да си останем в къщи и нямат право на повече от 4 часа престой на синия или зелена зона. Живущите паркират с тикет. Ако нямат стикери, има и такъв вариант. Те са групата от хора, които най-много недоволстват от липсата на контрол. Защото смисъла да обсъдим връщането на тази мярка е да върнем контрол. Казвате работещите от къщи, ами огромната част от хората, които живеят в центъра са с стикери. Аз не виждам офисите, които бяха преди толкова активни в централната градска част, да работят в по-голяма степен. Затворени са барове, затворени са повечето магазини, затворени са ресторантите и въпреки това трафика се увеличава с около 10%. И си задаваме въпроса тези хора, които в момента идват, къде точно отиват и какво правят. Защото вчера, връщайки се от работа, видях малко хора, които излезе да покарат колело с децата си, да се разходят по граф Игнатиев, да се разходят по Мария Луиза напред-назад. Това някак си ерозира идеята за социална дистанция и всички тези мерки, които се вземат. Да не говорим, че когато се задръстят малките улици, как ще влизат там колите на спешната помощ, на пожарната, на линейката, има достатъчно красноречиви снимки, които всеки ден се разпространяват в социалните мрежи на безумно паркиране. Всъщност, какви са предложенията все пак за хората, които трябва да бъдат в центъра, да работят или да прекарват времето си там повече от 4 часа? Ще има ли някакви облекчения за тях? И какви са загубите на общината до момента? Защото вие казвате след 17 март зона няма. Така, на първо място ние обсъждаме идеята евентуално след Великденските празници да бъде върнат режима на платено паркиране. Това е въпрос, който се обсъжда. Той не е решен. Със сигурност до Великден няма да се предприема мярка в тази посока. Тоест, общинският щаб ще издаде заповед за удължаване на така нареченото безплатно паркиране. Но това не пречи ние да правим анализ
и да разполагаме с данни с колко се увеличил трафика и каква част от този трафик всъщност е паразитният трафик, който нито отива на работа, нито се прибира вкъщи, а просто понеже не се плаща, сме решили да се качим на колата цялото семейство, пак повтарям, и да се разходим по жълтите паве. Нещо, което мисля, че всички се опитваме да избягваме в момента, но явно превратно беше разбрана тази мяра. Сега, по отношение на работещите, режима ще бъде същия, както когато не бяхме в извънредно положение. Добре, след като имате анализ, ще ни кажете ли... Ситуацията за тях не е особено различна. Те работят. Не забравяйте, че има много хора, които не работят и не би трябвало в тази ситуация да използват времето за разходка, да кажем. Темата ще бъде тежка, но по отношение на приходите, данните, които имат, те са за втората половина на март. Реално от 17 до 1 април. Приблизително с 700 хиляди е намалял прихода от SMS-ите от талоните за паркиране. Но пак казвам, въпросът не е финансов, а по-скоро да бъде върнат контрола, защото Центъра за градска мобилност е залят от жалба. Залят. Аз също получавам десетки оплаквания на ден и примери как по улиците няма ред. Кой най-често се обръща към вас, към общинските съветници с оплаквания по темата? Това са живущите. Хората, които би трябвало да паркират с стикери в района на своя адрес. Но и не успяват да намерят места. Особено тези, които сутрин излизат и отиват на работа и се връщат в автомобилите си. След обеда вече почти невъзможно. Да. Добре, мислите ли, че ще имате подкрепа в Общинския съвет за това свое предложение след Великден, както чухме? Вижте, това е решение на щаба. Ние обсъждаме идеята и с общински съветници, колеги, и с кмета на Столична община, госпожа Фандъкова, защото в крайна сметка, преди да вземе едно подобно решение, трябва да има някаква дискусия. Ще бъда благодарен, разбира се, ако се включат по-широк кръг от хора и разбира се гражданите да излязат и да изразят позиция, защото факт е, че сигналите за неправилното паркиране и за липсата на места зачестиха след като се премахна режима. А вие по какъв начин ще се допитате до гражданите? Как ще очаквате обратната връзка от тях, освен чрез жалбите, които вече са подадени? Жалбите и сигналите са показателни, но ние не сме в ситуация, в която може да се събираме на агората да дискутираме. Затова ви питам. Да сме наясно всички. Добре. Но жалбите и сигналите са сериозен лакмус, както и снимковия материал, какво се случва по улица. Много ви благодаря за това включване в Европа сутрин, господин Контрера. Тепърва предстои развитие на темата и ще продължаваме да я следим. Карлос Контрера, общински съветник, ВМРО Патриоти за София, беше на скайп линията ни. Продължаваме с новините, след което останете с другите разговори в Европа сутрин.